за да не тъпкам повече. Бутанела. Батутата още не е... това само бутанела. Това е излизане напред и назад. Батут, сега ще ви го направя назад. Да видим. Батут е така. Само това напред и назад, защото тук при бутанела се сменяват краката с причупвания. Да, разбрах. Се тръгва с... това е батута. Ето това е. Понеже казахте, че батут и батута са две напълно различни неща. Не, значи те батута са така... Батута. Батута е бътъм, батута, набивам, защото тук така върви. По принцип по селата го играят по този начин, така. Това е... И се блъскат и понеже се държат под ръка и е такова блъскане, нали, всичките и цялото се залюшва и така. Да. Батута. Бутанела си е това с набиването. Защото си един път се тръгва 3, 1, 3 и тръгваш напред и назад. Връщаш се и освобождаваш другия крак и тогава започва за другия крак набиване. Какво означава името бутанела? Няма да знам.